Това е U-Mobile. Ще го откриете лесно в Google Play и App Store. Така изглежда U-Mobile. Цялата информация вече е пред вас, без необходимост от регистрация или активация. Чрез опцията «Вход» всеки индивидуален клиент на банката може да влезе с потребителското име и паролата си за електронно банкиране и да управлява своите банкови продукти и услуги. Ако нямате достъп до електронно банкиране, може лесно да го активирате с посещение до клон на банката. В Моето банкиране може да видите вашите сметки, кредити, депозити, карти и плащания. Имате детайлна справка за кредитната ви карта, последни транзакции, извлечения, неосчетоводени транзакции. През опцията «Бързо плащане» може да наредите плащане от вашите към други сметки. В плащания имате достъп и до битови сметки. Това е U-Mobile, вашата мобилна банка от ОББ.